Не се препоръчва за лица под 12 години. В първите седмици на Втората световна война командир на германска подводница опитва дръзко нападение срещу британска военноморска база. Докато се промушва ловко между плуващите като препятствие кораби, той внезапно забелязва скрита във водата верига. Тя препречва пътя му и може да блокира подводницата му. Той бързо маневрира, за да избегне рискован ход в плитки води. Ако подводницата бъде повлечена от течението и се завърти, има огромна опасност да бъде изхвърлена на брега. През Втората световна война едно подводно оръжие позволява на войните да се бият изпод вълните. Противниците им отвръщат с хитрост, сила и упорство. Революционно, но все още на моменти примитивно, то е отчаян опит да промени хода на войната. Историите им са легендарни. Втора световна война. Ад под водата. Убийствен удар. 4 септември 1939. Северният Атлантически океан. В първите часове на Втората световна война Хитлер е дал на командирите на подводниците си позволение да атакуват вражески цели. На 540 км от брега на Франция германската подводница Ю-47 е на повърхността, след като е пресрещнала товарен кораб. Германският командир капитан-лейтенант Гюнтер Приин спазва подводничарския протокол. Според него той трябва да спре кораба и да го претърси, за да се увери, че е част от съюзническия флот. И едва след това може да го потопи. В противен случай трябва да го освободи. Търговският кораб заявява, че е от неутрална Гърция. Приим призовава екипажа му да докаже, че не обслужва каузата на съюзниците. Но всяко взаимодействие с друг кораб на повърхността може да се окаже фатално за подводницата. Тъй като те също може да не спазят протокола. Може да атакуват подводницата с таран, а дори може да са въоръжени да използват своята артилерия, за да я разрушат или пък повредят. След пристигането си, хората от товарния кораб представят документите си. Приин трябва да ги прегледа и да определи дали корабът или товарът му представляват заплаха за германските военни действия. Подводничарите продължават да са на щрек. Готови за потапене, ако зов за помощ от кораба привлече британски сили. Приин най-сетне решава, че корабът е гръцки и неутрален. Той превозва само смола, която всъщност е на път за Германия. Освобождава търговския кораб и екипажа му. Те могат да продължат. Гюнтер Приин, 31-годишният командир на Ю-47, е спазил протокола и трябва да продължи да търси законна цел. Но часове по-късно Приин получава известие от щаба на подводните сили. Хитлер е бесен. Командирът на друга германска подводница Фриц Юлиус Лемп по погрешка е потопил британския кораб Атения по-малко от 12 часа след обявяването на война. Плаващият за Монреал Атения е превозвал американци, канадци и бежанци, напускащи Европа. За германците потопяването на Атения е крайно неудобно. И силно наподобява инцидента от Първата световна война с Лузитания, заради които Съединените щати за малко да се включат във войната срещу Германия.
Това е точно грешката, която Хитлер иска да избегне, когато изисква от капитаните на подводниците си да спазват протокола, така че да атакуват основно военни цели от Великобритания. За германците е много неудобно, че немска подводница е потопила пътнически лайнер и е създала инцидент, който британците могат да използват с пропагандни цели. Затова те открито отричат да са отговорни за потопяването на Атения. Хитлер нарежда на командирите на подводниците си да са още по-предпазливи, когато атакуват. Сега Приин трябва да намери начин да потопява съдове под строг контрол. На следващия ден екипажът на Ю-47 забелязва в светлината на ранното утро кораб, движещ се на зигзаг. Приин го доближава. Уреденият разчет на Ю-47 отново се подготвя за бой. Приин изстрелва предупредителен изстрел, за да сигнализира на кораба Босна да спре. Но вместо това товарният съд се опитва да избяга. В този случай капитанът доста борбено решава, че иска да се отскубне от подводницата. Той не е напълно сигурен дали има превъзходство в скоростта, затова ускорява ход, като непрекъснато предава ССС, което означава, че е атакуван от подводница. За германските подводничари този случай потвърждава колко непрактичен е възприетият протокол. Те трябва да изплават, за да потвърдят самоличността на кораба, но по този начин стават уязвими за атака. Може да се каже, че през първите седмици на Втората световна война подводничарите се бият с едната ръка завързана зад гърба. С извикването на военна подкрепа обаче Босна вече е активен участник във военните действия. Затова докато Босна се опитва да избяга, Приин нарежда на разчета да стреля пряко по кораба. Германските снаряди намират целта си и избухва пожар. Британският екипаж бърза да напусне кораба, при което обръща една спасителна лодка. В съответствие с протокола, Приин осигурява съдействие на британските моряци и сигнализира на преминаващ норвежки кораб да прибере на борда си екипажа. След като е подсигурил безопасността им, той се подготвя да торпилира Босна. Приин позволява на повечето членове на своя екипаж да се качат на палубата и да гледат. Това е първият път, когато вижда торпедо да удари истинска цел и никой не знае какво точно ще се случи. За разлика от Лемп, при потопяването на Атения, Лемп е принуден да крие какво е направил. Приин се придържа към протокола. Следователно Райха може да го обяви за първата победа на подводница през Втората световна война. но на 8 септември, часове след като Приин потопява трети кораб, върховният командващ подводните сили, комодор Карл Дьониц, го отзовава. Когато седмици по-късно Приин пристига в Германия, Дьониц го извиква на среща. На масата пред Дьониц лежи карта.
Всеки един германски флотски офицер знае историята за Скапа Флоу от Първата световна война. Срамно място за германския флот. Дьониц има смел план да нанесе удар на британския кралски флот в собственото му пристанище. Той предлага задачата на Гюнтер Приин. 1 октомври 1939 година. Комодор Карл Дьониц, командващ германските подводни сили, представя на капитан-лейтенант Гюнтер Приин уникална възможност. Шанс да удари британския флот сред безопасността на собственото му пристанище Скапа Флоу. Скапа Флоу е чудесно пристанище, обширно е, използва се от древността, още от викингите, но става известно през Първата световна война, когато се превръща в основна база за британския флот. Разположено в шотландските острови Оркни, Скапа Флоу има достъп и предоставя защита от Северно море и от Атлантическия океан. И позволява на разположения там флот да спира опитите на вражески кораби да излязат в Атлантика и да се включат в блокадата на Германия. Още през Първата световна война британците подсигуряват трите главни входа с мрежи против подводници, потопени кораби и дори мини. Множество германски подводници се опитват да проникнат. Последният опит е през 1918. Когато капитанът на UB-116 решава, че е намерил начин. Германският командир стига до извода, че главният канал към Скапа Флоу е толкова натоварен с съюзнически кораби, че трябва да е свободен от мини. Той се потопява и поема право към парадния вход. Но германският командир допуска ужасна грешка. Когато неподозиращата подводница задейства сигнална система, цялото минно поле е взривено чрез индуктивна верига. Пръсвайки подводницата и екипажа й на парчета. Сега Дьониц е убеден, че въпреки препятствията, един умел командир на подводница може да преодолее защитата. Той показва снимки от въздушно разузнаване и посочва пролука в британската крепост. Въпреки че повечето подстъпи към Скапа Флоу изглеждат защитени, британците все още не са укрепили напълно един от каналите към главното пристанище. С съчетание от умения и късмет една подводница би могла да се промъкне в бърлогата на лъва. Само след ден размисъл, Гюнтер Приин приема да оглави тайната мисия с кодово название Специална операция Пи. Но за да проведе ефективно планиране, Приин се доверява на първия си помощник и на щурмана си. Те умуват над диаграми и разузнавателни снимки, за да определят подходящ нощен прилив. Избират новолунието на петък, 13 октомври, когато небето ще е най-тъмно. Лунната фаза означава и по-висок прилив, което ще позволи на Ю-47 да преодолее плитките канали до Скапа Флоу. Освен това осъзнават, че това новолуние ще бъде така наречената суперлуна, която настъпва само няколко пъти в годината, когато луната е най-близо до Земята. Това също ще допринесе малко за височината на прилива. Но 13 октомври е след по-малко от седмица и Приин трябва да довърши плана им и да екипира подводницата си Ю-47. Операцията остава тайна. Приин не може да споделя подробности за мисията им с останалите от екипажа. Затова натоварват подводницата с минимално количество храна и гориво, без да знаят, че крайната им цел са островите Оркни. Моряците подменят повечето от торпедата си на сгъстен въздух с електрически, за да получат тактическо предимство.
През 20-те години Райхсмарине или германският флот нарушава Версайския договор и разработва тайно торпедото Г-7Е. По-старите торпеда са задвижвани с гъстен въздух и оставят диря от мехурчета, поради което курса на торпедото се вижда ясно, а това дава и информация за това къде точно е позицията на немската подводница. Макар и малко по-бавно, електрическото Г-7Е не оставя диря от мехурчета, което може да се окаже ключово предимство в теснотата на Скапа Флоу. Освен това, премахват от подводницата всякакви секретни материали в случай, че планът се провали. След няколко дни са готови. Ю-47 тихо се отлепя от пристана и поема на север към островите Оркни. След като излизат в открито море, екипажът забелязва, че Приин е променил напълно тактиката си от първия поход. Сега се придвижват само под прикритието на мрака. При всеки признак за надводен контакт се скриват под вода. При предния рейд е много агресивен. Използва дневната светлина, за да издирва противника и да унищожава вражеските товарни кораби. А сега се крие и не атакува нищо. Неизбежно е екипажът на Гюнтер Приин да не се запита дали командирът им е изгубил ума си или коража си. 12 октомври 1939. Капитан-лейтенант Гюнтер Приин, командир на германската подводница Ю-47, плава през Северно море. Вече на втори боен рейд, повечето от екипажа му не подозират за тайната им мисия – да проникнат в една от ключовите британски военноморски бази – Скапа Флоу. След няколко дни предпазливо придвижване, Ю-47 изплава след залез в ураганна буря. Плаването на повърхността в силна буря или просто при вятър е нещо ужасно. Защото подводницата е много малък съд и е подмятан от вълните. На повърхността е почти невъзможно да се забележи някаква заплаха. Освен това, физически е неудобно за екипажа. Особено за онези под палубата, някои от които страдат от морска болест. Те стоят затворени в тясна, стоманена тръба. Миришеще на дизел, масло и потни тела, което не допринася особено за комфорта. Въпреки бурята, Приин следва стриктно разписание, за да достигне Оркни. Притискане от времето, той разполага с кратък промеждутък. Трябва да атакува Скапа Флоу в нощта на 13 срещу 14 октомври. Приин остава на повърхността, за да продължи прехода с най-високата си скорост, вместо да се гмурне, за да избегне вълнението. След дългата нощ подмятане, вероятно е било голямо облегчение, когато Приин спуска Ю-47 да легне на морското дъно край Шотландския бряг. Но бурният им преход не е преминал безнаказано. Механиците откриват морска вода в смазочното масло. А Приин знае, че това може да осуети мисията им в критичен момент. Той не може да поеме този риск. Истинската опасност от замърсеното смазочно масло е в риска от тежки повреди на двигателите, точно в момента, в който се опитват да проникнат в защитеното пристанище на Скапа Флоу, където ще имат нужда от всички системи, за да са готови. Моряците бързат да сменят маслото, да отстранят повредите и да върнат Ю-47 в бойна форма. След като бурната нощ и ремонтите отминават, Приин събира изморения си екипаж, за да разкрие най-сетне мисията им.
Според мен, реакцията на екипажа на Ю-47, когато научават целта на похода им, е била въодушевление, но също и страх. Мисията не е била напълно самоубийствена, но е имало сериозен риск да не се върнат у дома. Името Скапа Флоу незабавно се разпознава. Особено в германските представи, като сърцето на британската военноморска мощ. Там е главната база на Първата световна война, където се събира британския флот. След поражението на Германия в Първата световна война, британците задържат германския флот в Скапа Флоу. Именно там немските капитани потопяват собствените си кораби, за да не допуснат попадането им в ръцете на врага. Така че е присъствала и идеята да се отмъсти за това унижение. Сега екипажът на Ю-47 има възможността да порази британския флот в дома му и да възстанови честта на Отечеството. Но макар Приин да смята, че могат да проникнат в Скапа Флоу, не е толкова уверен, че ще успеят да се измъкнат, след като събудят пристанището с торпедна стрелба. Затова трябва да са готови да предотвратяват попадането на германски подводни технологии в британски ръце. Той нарежда на екипажа да съоръжат подводницата с експлозивни заряди, които да възпламенят в случай на пленяване. Най-накрая, в петък, 13 октомври 1939, Приин дава заповед за изплаване и започва подхода към Скапа Флоу. Приин, първият му помощник и штурманът са избрали тази нощ с почти невидима млада луна, за да се придвижат незабелязани в пълния мрак. Вместо това са посрещнати от небе, изпълнено с мъждукащо осветление на Аурора Бореалис, прочутото северно сияние. Останали без прикритието на мрака, планът им може да бъде торпилиран от природата. Октомври 1939. Капитан-лейтенант Гюнтер Приин, командир на подводницата Ю-47, внимателно е планирал атака срещу британската база в Скапа Флоу през безлунна нощ. Но вместо да бъде прикрит от мрака, той се оказва под ярките светлини на северното сияние. Но той знае, че разполага с много кратък промеждутък от време и само с един шанс. Това е шансът на неговия живот. Приин нарежда мисията да продължи. Той насочва близо 67-метровата подводница към североизточен проход към Скапа Флоу. Това е по-малък проход в страни от пролива Холм, северен ръкав, наречен Кърк Саунд, на югоизток от рибарското селище Сейнт Мерис. Каналът е задръстен с частично потопени кораби, оставени от британците, за да не допускат вражески съдове. Снимките от въздушното разузнаване показват 15-метрова пролука, достатъчно широка за подводницата. Но те трябва да намерят най-дълбоката вода. Всеки допълнителен сантиметър може да се окаже решаващ. Приин указва посоките от мостика, докато се опитва да си проправи път. Те внимателно са изчислили, че тази нощ ще им даде най-добри шансове да успеят, но трябва да спазват стриктно разписанието. Приин е избързал, за да пристигне в началото на затишието след най-високия прилив. Затишието е период от 50 минути, когато няма приливно течение. Водата не се движи към или от Скапа Флоу. А това означава, че подводницата може да маневрира на повърхността много по-лесно, без да й пречи течението. Но този план вече се е провалил. Приин е изпуснал затишието за 22 минути, което означава, че морето е започнало да се отдръпва. Това създава и още един проблем. Тъй като е пропуснал затишието, течението тласка Ю-47 отзад, с което намалява нейната маневреност и я заплашва да изтика кърмата и на една страна.
Приливното течение ще направи още по-трудно преминаването между корабните останки, които обграждат водата в тясната пролука. Приин трябва да се координира безупречно с щурмана си, за да премине. Той оставя първия потопен кораб от дясната си страна или щирборда. Продължава между брега и втория потопен кораб, като следва канала, където водата е най-дълбока. Когато течението започва да тласка кърмата му, той забелязва проблем. Котвена верига, незабележима на въздушните снимки, е опъната от една развалина точно на пътя му. Котвената верига е закачена за носа на един от потопените кораби. Предназначението е да държи развалината на място в Кърксаунд, а не да пречи на вражеско нашествие. Въпреки това, Приин разпознава заплахата. Той вижда веригата твърде късно и трябва да реагира бързо, докато се бори с течението. Заради течението, тласкащо кърмата му, тя се носи към тази котвена верига. Това може да доведе до бедствие. Ако подводницата бъде повлечена от течението и се завърти, има огромна опасност да заседне. А ако настъпи отлив, ще бъде изхвърлена на брега. Това би провалило цялата мисия. Подводницата се люшва опасно близо до брега. Въпреки синхронизирането с прилива, килът ѝ опира в морското дъно. Приин нарежда рязък бърз завой, за да избегне веригата. И малък ход на десния двигател, за да помогне на течението да ги завърти покрай препятствието. Веригата остъргва корпуса, готова да впримчи каквото и да е. Когато кърмата на Ю-47 започва да се върти. Най-сетне подводницата се освобождава и продължава нататък. Бързата му реакция успява да ги спаси. Но въпреки, че са отминали потопените кораби, заплахата остава. Те ще преминат на 800 метра от селището Сейнт Мерис на повърхността, като използват електромоторите, които са много по-тихи от дизеловите двигатели. При такава близост до брега, рискът да бъдат забелязани или чути е съвсем реален. Отвъд рибарското селище водата става по-дълбока и Ю-47 навлиза в пристанището. Те са първата подводница, проникнала в Скапа Флоу през Втората световна война. Но според някой от брега проблясва светлина. В този момент Ю-47 за малко да бъде забелязана. 14 октомври 1939. Шотландските острови Оркни. Капитан-лейтенант Гюнтер Приин, командир на подводницата Ю-47, е успял да се промъкне в британската база Скапа Флоу. Но преди да извърши нападение срещу британски кораб, лъч от брега осветява подводницата му. Изглежда като фар от селцето Сейнт Мерис на по-малко от километър. Без да е сигурен дали не са забелязани, Приин няма друг избор, освен да продължи към главното пристанище, търсейки британските линейни кораби, които е изпратен да потопява.
Според последната информация, Дьониц очаква Приин да намери базата пълна с кораби. Но за изненада на Приин, той не може да намери нито една цел. Той очаква линейни кораби или самолетоносачи, а тя ги няма. Приин изоставя главния пристан и продължава на север. След близо час търсене забелязват в далечината голям силует. Въз основа на очертанията и разузнавателната информация те решават, че на преден план виждат линеен кораб от клас Royal Sovereign, а зад него линейния крайцер Ripples. Те са на около 3000 метра и в мрака не познават за Ripples. Ripples не е в Скапа Флоу. Линейният крайцер е на рейд. Единственият съд на север е малкият носител на хидроплани Пегас. Възможно е да му се е привидяло онова, което е очаквал. Но Приин е прав за линейния кораб от клас Royal Sovereign. Намерил е ценна цел. Тя се оказва Royal Oak, непреходен символ на британската морска мощ от Първата световна война. Корабът се представя достойно в битката при Ютланд и все още е един от най-големите и тежко въоръжени британски линейни кораби. Royal Oak е основна бойна единица на британския флот. Единствената му слабост е, че е доста бавен, може би заради допълнителната броня, с която е защитен. Има модерно зенитно въоръжение. Има огромна мощ с 8-те си 380 мм уредия и поради това е ценен. Въпреки възрастта си, Royal Oak продължава да е страховит боен кораб и валидна цел. В средата на октомври 1939 на борда на Royal Oak служат около 1200 души екипаж. 120 от тях са на възраст до 18 години, известни като юнги, които са на борда за обучение. Докато екипажът на Royal Oak спи, Приин се прицелва. Точно след 1 часа той изстрелва първия си залп. Две торпеда се понасят към Royal Oak и още едно към предполагаемия Ripples. След 3 минути се разнася единична слаба експлозия. На Royal Oak британците все още не осъзнават опасността. Първото торпедо е улучило самия нос на 190-метровия линеен кораб и е причинило скъсване на котвените вериги, но сравнително малко други повреди. Моряците чуват трясъка и вибрацията от първото торпедо и много от тях стават от койките и се качват на палубата, за да разберат какво става. Появяват се капитанът и други офицери. Разпратени са екипи за оглед на кораба, но не е обявена обща тревога. Междувременно, на борда на Ю-47, Гюнтер Приин трябва да реши дали да се спасява с бягство или да рискува нов залп. По-опасното решение е да остане в Скапа Флоу и да проведе втора атака. Приин решава да подготви предните си апарати за по-добър изстрел по линейния кораб. След като първият залп торпеда не сполучва, Приин е изправен пред тежък проблем, защото трябва да презареди предните торпедни апарати. Обикновено подводницата би се изтеглила от сблъсъка и потопила, за да презареди под повърхността, което е най-сигурният подход.
Но Гюнтер Приин няма намерение да играе на сигурно. 14 октомври 1939. Шотландските острови Оркни. Капитан-лейтенант Гюнтер Приин току-що е изстрелял торпеден залп към линеен кораб в британската военноморска база Скапа Флоу. Тъй като по кораба няма видими поражения, Приин нарежда на екипажа си да презаредят предните торпедни апарати на повърхността, което ще отнеме поне 10 минути. А това е много време за подводница посред вражеско пристанище. За екипажа може би е изглеждало безкрайно. Но не бива да забравяме, че моряците имат работа. Тези на мостика трябва да оглеждат хоризонта, а другите трябва да презареждат торпедата, така че вероятно времето е минавало по-бързо, отколкото ние бихме очаквали. По време на презареждането Приин маневрира с подводницата си и изстрелва единственото си кърмово торпедо. То също не улучва. На борда на Royal Oak шумният гръм от първото торпедо е събудил част от британския екипаж. Екипите проучват слабите течове и мириса на дим. Те нямат представа, че вражеска подводница е проникнала в пристанището. Основното е, че флота на метрополията изобщо не очаква в пристанището да има германска подводница. Междувременно екипажът на Приин е презаредил носовите апарати и той заема позиция с подводницата си за нов залп към прочутия линеен кораб. Торпедата намира целта си. В рамките на секунди и трите улучват. Избухват огромни експлозии. Възпламеняват се кордитни заряди, пламъците от които минават през отсеците и причиняват дълбоки изгаряния и наранявания на стотици моряци на Royal Oak. След това той се преобръща и тези моряци или се давят, или изгарят, или остават затворени в могъщия кораб, докато той потъва към дълбините на Скапа Флоу. Някогашният престижен линеен кораб и символ на британската морска мощ потъва за около 13 минути. Но Гюнтер Приин не се задържа да проследи гибелта на Royal Oak. Разтревожен, че ще бъде приклещен в Скапа Флоу от британска контратака, той задейства дизеловите си машини. След последния залп Приин и екипажа му вече не ги е грижа да останат скрити. Те просто искат да се измъкнат максимално бързо, затова дават пале напред към Кърксаунд. Сега Приин трябва да реши как да се измъкне от Скапа Флоу. Приливът е отминал. Дълбочината в Кърксаунд е по-малка, затова изобщо не може да премине по Северния канал. Налага се да мине по Южния, който е по-дълбок. Минали са около 90 минути и Приин трябва да се бори с силното течение, което го тласка обратно към пристанището. Скоростта на насрещното течение е около 8 възела. Гюнтер Приин осъзнава, че той не напредва. Ю-47 бавно си проправя път през теченията на Кърксаунд и се отскубва от островите Оркни. Ще минат 45 минути от бягството на Приин, преди британците да изпратят разрушител да търси вражески подводници.
Както предрича германският комодор Карл Дьониц, атаката разбива британската увереност в Скапа Флоу. Корабите са преместени в други бази, докато пристанището бъде укрепено. По време на прехвърлянията британците губят още един линеен кораб и един крайцер. Те попадат на мини, заложени от подводниците на Дьониц. От 1200 души екипаж на Royal Oak, 833 загиват при атаката. Сред тях са и 48 от 120-те юнги. Смъртта на толкова много юноши предизвиква обществено възмущение в Великобритания и кара британския флот да забрани назначенията на юнги на активни бойни кораби. Потопяването на Royal Oak е колосален шок за флота. Той идва в лош момента потопяването на линеен кораб, особено с име като Royal Oak, кралски дъб. Скапа Флоу е истински позор и тежък удар по бойния дух на британците. Дори Чърчил е принуден да признае уменията на капитан-лейтенант Гюнтер Приин. Гюнтер Приин и екипажът му са посрещнати в Германия като герои и превозени с личния самолет на Хитлер до Берлин. Почестите са организирани толкова бързо, че някои дори не успяват да облекат парадните си униформи. В този случай се разпознават като подводничари. Изглеждат сякаш идват от фронта, от бойни действия, а не от пристанище в мирно време. Всички са наградени с железен кръст втора степен за участието си в нападението. Хитлер лично награждава Гюнтер Приин с рицарски кръст. Той е първият подводничар на тази нова война, почетен по този начин. Йозеф Гьобелс, министърът на пропагандата на Хитлер, използва Гюнтер Приин като първи нацистки герой на войната. След това той се превръща в част от пропагандната машина в Германия. Има образа на герой от войната, знаменитост като днешните рок-звезди или пък известните спортисти. От една страна Приин е използван от пропагандната машина, от друга това му харесва. По това време го опознава всеки ученик в Германия. Той обикаля Германия, разказва какво се е случило в Скапа Флоу и изпитва удоволствие, така че е взаимно изгодно. След нападението Карл Дьониц е повишен в чин контраадмирал. От гледна точка на Дьониц, набега срещу Скапа Флоу е огромен успех, макар че е потопен само един стар линеен кораб. Въпреки това, в пропагандно отношение е страхотен успех. Той е доказал ценността и способностите на подводниците и екипажите, което му дава основание да укрепи подводните сили като главно оръжие на Кригсмарине. Приин продължава да блести като един от най-добрите подводни асове на Германия и потопява 31 кораба на съюзниците. На 7 март 1941 щабът на подводните сили получава последно съобщение от Ю-47, малко преди атака срещу съюзнически конвой между Исландия и Шотландия. Докладвана е като изгубена. Никой не знае истинската й съдба. Британците, разтърсени от атаката на Приин, уволняват адмирала, отговорен за островите Оркни, и добавят значителна защита срещу подводниците към пристанището. Включително бариерите на Чърчил, които свързват островите и до днес. След Гюнтер Приин нито един вражески подводничар не е успявал да пробие защитата на пристанището.